Добър вечер, това са късните новини. Предсрочните парламентарни избори ще бъдат на 14 ноември, реши държавния глава Румен Радев. Те ще се проведат заедно с първия тур на президентския вот. След като беше приета актуализацията на бюджета, скоро може да се разпуснат и депутатите. Очаква се това да стане следващата седмица, тъй като законът предвижда 2 месеца срок между разпускането на Народното събрание и изборите за народни представители. Румен Радев коментира темата в Плевен. Румен Радев аргументира решението си за избори 2-1 за президент и нов парламент на 14 ноември с това, че по този начин ще бъдат спестени сериозни разходи на хазната, както и времето на избирателите. Явно е, че двете кампании за Народно събрание и за президент и вице-президент ще текат едновременно и ще се след. Аз съм убеден привърженик на надпартийното съгласие и ще разчитам на подкрепата на всички почтенни българи. Около големите цели, борбата срещу бедността и беззаконието за свободна и просперираща България. Мисля, че президентската кампания ще бъде и още един ориентир за българските избиратели за това, кои партии и политици работят за бъдещето, и кои бранят корупционните схеми. В Плевен държавният глава Румен Радев заяви, че ще разпусне Народното събрание максимално бързо, според установения ред от Конституцията, но отказа да коментира дали ще има промени в състава на служебния кабинет. Очаквам от следващото служебно правителство да продължи да работи за изкореняване на корупцията от българските институции. На въпрос как би коментирал появата на нов политически субект в предизборната кампания, Румен Радев отбеляза, че подкрепя ценности, не партии и не е упълномощил никой да говори от негово име. Почтенни българи има във всички политически партии, има ги и извън партиите. Това е моята България. В Плевен държавния глава участва в честванията по повод 144-та годишнина от третия штурм за освобождение на града. След 10-часово заседание, което завърши в 1 час и 50 минути след полунощ, Народното събрание най-накрая прие актуализирания държавен бюджет. Депутатите гласуваха одобрените от ресорната комисия промени за увеличаване на приходната част с 2 милиарда и 500 милиона лева, а разходната с 2 милиарда и 300 милиона лева. Как са разпределени средствата? Вижте от Зоя Велинова. Актуализираният бюджет предвижда 440 милиона лева за бизнеса, за погасяване на част от неразплатените средства за строежи на АПИ 320 милиона лева. За здраве са заделени 225 милиона, като в тях са включени 18 милиона за ремдесивир, изчерпан през лятото. За справяне с мигрантската криза при нужда за МВР и Министерство на отбраната са предвидени 60 милиона. Основният акцент са мерките в подкрепа на заетостта и бизнеса. За първи път са отделени средства за компенсиране на загуби на авиопревозвачите, както и за туроператорите. Продължават и досегашните мерки 60 на 40 и запазиме с лека корекция. Финансовият министър Асен Василев поздрави депутатите за свършената работа. Мисля, че парламента прие един добър бюджет с приходна част, която е амбициозна, но изпълнима, с намаление на дефицита спрямо предварително предвидения в държавната хазна, т.е. бюджет, който се побираме в нашите си възможности, и с разходна част, която позволява да извадим 1 милион пенсионера от бедност, позволява да сме напълно обезпечени в здравната криза с всички здравни работници, медикаменти и всичко необходимо. Пълна подкрепа за бизнеса, тя беше значително увеличена спрямо това, което правителството предложи в парламента. Достатъчно пари за избори и достатъчно пари за посрещане на потенциална криза с мигранти на границата на България.
Заседанието беше белязано и от скандали. Спор предизвика предложението на служебния министър на финансите Асен Василев депутатите да направят промени в закона за обществените поръчки, с които да разрешат сключените договори за текущ ремонт между Агенция Пътна инфраструктура и пътностроителните фирми да бъдат анексирани с повече от 50% до стойността на фактурираните и реално изработени дейности до края на годината. Министър Василев припомни, че въпросните договори са сключени по закона за обществените поръчки. Това е много важно решение, тъй като става въпрос за около 1 милиард и 300 милиона. Това, което е в предложението, освен това разрешение, позволява да се сключат и да се направят допълнителни възлагания на стойност до 100 милиона по тези договори за зимната поддръжка тази зима, за да сме сигурни, че тоест, ако това не се направи, няма кой да чисти пътищата. Ела тук от трибуната, Нанков, и обясни защо не си платил на фирмите. Моля наистина всички колеги юристи в залата, ма наистина от сърце ви моля, да излезете и да ми обясните какво точно ще гласуваме, каква е неговата юридическа стойност и как законодателният орган променя договорни отношения. Стана ясно, че въпросното предложение не може да бъде дискутирано, защото е несъвместимо с предмета на обсъждането. Спор предизвика и настояването за намаляване държавната субсидия за партиите от 8 лева на 1 лев. В 1 часа и 50 минути след полунощ актуализираният бюджет беше прият и Ива Митева закри заседанието. Сега към това, за което говори целият свят днес. На 11 септември преди 20 години малцина повярваха, че това, което показват телевизионните камери на живо, наистина се случва. Годишнината е повод за нелека равносметка за последиците. В своя проучване Washington Post отбелязва днес, че в сегашния период на кризи 60% от американците мислят, че страната върви по грешен път. Президентът Джо Байден отправи призив за обединение на нацията. На днешния ден, във всяка от годините след 2001, американците са едини в скръпта за близо 3000 жертви на атентатите и спомените за героизма на мнозина в онези критични моменти. На кота нула в Нью-Йорк, където се издигаха ударените от самолети кули на Световния търговски център, днес отново четоха имената на загиналите. На церемонията присъстваха президентът Джо Байден и неговите предшественици Бил Клинтън и Барак Обама. По традиция в 8.46 местно време отбелязаха с минута мълчание мига, в който първият отвлечен от терористи самолет се вряза в северната кула. Паметта ми се връща към онзи ужасен ден, когато сякаш зъл призрак се спусна над света, но и много хора действаха извън обичайното. Множеството застина в мълчание и в моментите на другите атаки и нарухването на двете кули. В навечерието на годишнината президентът Байден отправи послание към нацията. Станахме свидетели на тъмните сили на човешката природа. Страх и гняв, неприязан и насилие срещу американските мюсюлмани, истински и верни последователи на мирна религия. Националното единство се огъна. Научихме, че единството никога не трябва да се пречупва. Единството ни прави такива, каквито сме. Америка в най-добрата и същност. За мен това е основният урок от 11 септември. Байден присъства и на церемонията в Арлингтън, Вирджиния, където третият самолет удари сградата на Пентагона. Много емоции имаше и в Шанксвил, Пенсилвания, където се разби четвъртият отвлечен самолет. Бившият президент Джордж Буш припомни как смели хора на борда попречиха на терористите да достигнат целта си. В онези фатални часове научихме и други уроци. Видяхме, че американците са уязвими, но не и крехки, че в сърцевината си те притежават сила и преживяват и най-лошото, което може да поднесе животът. Възпоменанията за 11 септември пазят жива колективната памет на Америка. Една четвърт от нейното население е родено след 2001. Появиха се информации в различни медии за катастрофа с военен хеликоптер в Кот д'Ивоар с трима българи на борда. Екипажът е бил от петима, всички са загинали. Машината е паднала в нощта срещу петък по време на разузнавателна мисия в района на северната граница. Според информацията до момента става въпрос за хеликоптер Ми-24, продаден от българската армия преди 5 години заради отпаднала необходимост и купен от българска фирма.
Отново по непотвърдена информация, тримата българи на борда са бивши военни от армията ни, които вероятно работят за фирмата купувач като инструктори за ползване на машината от африканските военни. Една от възможните причини за инцидента – хеликоптерът може да е свален от местни джихадисти, които са на границата с Буркина Фасо. Още веднъж, всичко това все още е непотвърдена информация. От външното ни министерство проверяват случая. Посветилна ще продължи да работи по темата и утре. Хиляди полски здравни работници демонстрираха днес във Варшава с искане за по-добри заплати и условия за работа в условията на четвърта вълна от пандемията на COVID-19. Под лозунги «Заедно за доброто на пациентите и болна страна», недоволните изтъкват, че пандемията е разкрила слабостите на здравната система, а професията не е привлекателна заради ниското заплащане и високите равнища на стрес. Исканията са и за повече административен и поддържащ персонал, и за повече мерки срещу прояви на физическа и вербална агресия в болниците. Властите отхвърлят исканията като твърде скъпи и като нереалистични. Според здравния министър, те изискват допълнително над 27 милиарда евро, което ще доведе разходите за здравеопазване до над 10% от брутния вътрешен продукт на страната. А у нас, след като COVID-ограниченията вече предизвикаха бойкот и неспазване на мерките от собственици на нощни заведения в София и Пловдив, дискотеки в Благоевград също решиха да работят въпреки забраните. В петък вечер дискотека остана отворена, въпреки проверките на полицията и на РЗИ. Вижте. Малко преди 23 часа една от дискотеките в Благоевград отвори врати. Близо час обаче в нощното заведение не влязоха клиенти, а полицейското присъствие пред него беше засилено. Искаме да работим. Искаме да работим. Виждате, че хора не влизат. Полицията е тука. Чака, ако влезе някой, да го санкционира. Поне така се говори в целия град. Чакаме да видим, ще има ли санкции, няма ли да има. Хората са наплашени. Вижте ги. Вижте ги къде са. Обаче, като виждат патрулката, виждат полицейско присъствие, е как да влезат. Вие ще влезете ли в заведение, ако ви пишат 200 лева, примерно? Това се говори, това са слуховете в града. Значи целта е да наплашиме хората, да не влизат в дискотеките. Те дискотеките сами ще затворят. След полунощ малци на младежи все пак влязоха в заведението. Обясниха, че не се страхуват от възможността да се заразят с коронавирус в дискотеката. Притесняваха се обаче да не им бъдат наложени глоби. Ако на клиент му бъде наложена глоба, специално в моето заведение, аз лично ще му взема акта и ще го обжалвам вместо него. Всички процедури по обжалване ще му ги спеста на клиента, обещавам му да заповяда. Дали се притеснявате, идвайки сега тук след 11 часа? Ами аз лично не. Според мен е безсмислено като цяло да се затварят нощните заведения. След клиентите в заведението на проверка влязоха и полиция и РЗИ. На всички клиенти бяха проверени личните карти. На собствениците бяха съставени констативни протоколи. За нарушаване на работното време. Да. Работиме след 23 часа. И... това е единия констативен протокол. И ни викат на 30 септември в РЗИ да ни дадат акта. Това е общо взето. Въпреки съставените протоколи и актове, от заведението казаха, че ще продължат да работят. И завършваме с още нощни кадри, красиви, от София. Прожекция на букви от кирилицата върху фасадата на Националната библиотека събра десетки зрители тази вечер. Под формата на 3D мапинг бяха прожектирани онези 14 уникални знаци от българската азбука, които ги няма като изписване нито в латинската, нито в гръцката, нито в която и да е друга азбука. Светлинното шоу продължи близо час. Интересният проект спря минувачите на Софийския булевард Васил Левски и напомни за един от поводите ни за гордост – азбуката. Идеята е подкрепена от Столичната община и Министерството на културата. Спокойна нощ!